златен пръстен с 9 тъмно-червени граната. Общото тегло на скъпоценните камъни е 3,89 карата. На пръстена 2,78 грама. Впечатляваща композиция от 8 кръгли граната, които обграждат централния камък с внушителните размери 7 на 7 мм. Тъмно-червеният цвят ефектно се откроява върху златната основа на пръстена. Изчистената линия на композицията подчертава естествената красота на граната, дълбочината на червения камък, цветът на старото вино. Златен пръстен с тегло 2,78 грама. 8 кръгли червени граната с размери 4 на 4 мм. Те оформят плътно каре около централния камък с размери 7 на 7 мм. Това можем да ви предложим само ние от Bijou TV, магазинът за сбъднати мечти. Общото тегло на 9 скъпоценни камъка е 3,89 карата. Този златен пръстен с тегло 2,78 грама Bijou TV ви го предлага на изключително ниска цена. Съвършенство, неповторима красота. 9 червени граната ще украсяват вашата ръка. Елегантност, женственост и аристократичност. Вдигнете телефона. Този пръстен може да бъде ваш. Скъпоценни камъни с общо тегло 3,89 карата. 9 изумително красиви граната. На тази невероятна цена. Това съвършенство е достъпно за вас. Тъмночервени гранати, вплетени в изчистена композиция, върху златен пръстен с тегло 2,78 грама. Бижу, което впечатлява с необикновеното си излъчване и красота. Убедете се, Bijou TV ви предлага това съвършенство на тази специална цена. Очакваме ви!